От змей злато. Истории за един бежанец от Тракия е книга, която ни повежда из дивния свят на Странджа планина. Единайсет разказа за смисъла на съществуването, за правото на избор, за доброто и греха, за бедността на богатия и имането на нямащия. Историите са човешки. Тук авторът не отсъжда кой е прав или крив. Остава на вас да се потопите в историята и да разберете героите и защо действат по този начин. Потопете се в магията на природата, на тази чудна планина, криеща много загадки и народни повелия. От Зме и Злато. Истории за един бежанец от Тракия е книга, в която се разгръща човешката природа.